Здравейте хора, аз съм Димо и днес ще играем на една нова игра в канала ни. Игнорирайте звука! Момент хора, само да затворя гадната тапанарска врата. Защото тези кучета ще ме изнерват и ще полудея. Така, лайкайте да скрепи с камбанка. И тази игра съм играл като малък. Не, така ще бъда. Името ще ни е... чакай. Димо... Wait, please. Добре. И почваме игра. Играл съм като малък, обаче не съм я превъртявал, така че аз в нея нямах и много прогрес, па и някои неща не ги помня, защото не съм играл тази игра от години и... Тук има нещо, има някакъв лут. Да, в тази игра по принцип има сута и... Само помня, че имаше едно куче, друго не помня. Имаме жилетка. Че не помня какви бяха. Тук е някаква. Две води. Не бе! О, не! Ама аз нямам оръжие. Ама аз забравих как се слага. О, но! О, шет, аз забравих как се слагаше оръжие. О, но! О, не, не, не! Ето. Къде си, бе? О! Въже! Това не го помнех. А това сега ми се стана на пръчките. Виж храна. Рибелите някакви. О, верно, че тук имахме къща. Зомби! Изкараха се ангелите. Ох, не знам как се ползва. Тук има нещо. Някакви храсти. О, бе! Колко зомбите има тук, бе? Аз ще умра. Аз забравих как се хилва. Не мога ли да се слух тази жилетка? Имам тия празни шишета и ще си ги пазя. Тук ще забера нещо. Тук не може да се. О, тук има... Тук имаме части ес. Оръжие тази. Ще остава всичко, защото не знам за какво ми е. Така, добре. Нека завърнем това. Това ще е поредица. Това не знам какво е. Как се бил това? Ма тут трябва едно дърво. Аз джамп. Аз откъде взех да ски, бе? Сетих се. Ама тук гамото, че имам труп. Нищо. Трябва да построя една стена, ето. Тя се строи. Ето. Така. По някакъв начин го направих. Сега тук имаме стена и тук трябва да вземем една.
Това е върху май. Охрана. Бирай. Помня в тази игра, че имаше куче. Друго не помня. Ама тази кола може да я ползвам като такова често. Така. Добре. Сващаме играта. Добре, вече имаме стени. Тук трябва да сложа някакви неща за радио. Добре. Какво ми трябваше? 5 болчета, 5 такива. Добре. Да тикс. Има. Такива. Не такива. И 5 болчета. Аз нямам. Имам 5. Нека бък. О, фанах нещо. What? Добре, направих нещо. О, не, от тук се излиза. О, тук имам нещо. Не. Първо се опитам. О, че ме изкара! О, мама! Тук помня, че имаше едни дебели. Сега се спомних. Ужас. Like and subscribe. Така. Добре, сега стана. Не знам първо да го бъда как беше. Така. И сме вътре. Някакво зомби! Какво ще ти е? Това не е зомби. Би. Мале, тук е опасно. Пи. Даш. Добре. Водичето. Тук има важно.
нещо. Ето го кученцето! Добре, очаквах толкова бързо да го намерим това кученце. Аз преди го намерях за толкова много време, а сега го намерих за едно видео. О, шит, аз умирам. Вземи. Шит, инвентара ми е пълен. Ла-ла-ла. Добре, отивам си. Отивай си, че съм много лошо. Нямаме храна. О, не! Не! Това е много лошо. Ще бъда атакуван утре. Хора, утре ще снимам на играта и ще видим какво ще направя, като бъдем атакувани. О, мага, не, това е много лошо. Лайк и subscribe с камбанка. Моля се тук да не бъде. Джеки! Кой са ти, бе? Чакай. Джеки, чакай. Първо трябва да си забера ресурси. No way. Бускер. Нямаме... добре. Ето е. Нямаме проблеми. Левел апнах. Yes. Кой си ти? Така. Отивам сега да... пак левел апнах. Чакай, Джеки, ида. Добре, сега какво? Отиваме някъде. Ама после сега ще разбера къде сме. И аз къде трябва да ида? Тук? Ще ида там! Тук има някаква каравана. Гора. И ще се опитаме да превъртим играта. Причи гледам мапа. Не виждам някакъв лош там. Храна. Мама. Добре, ти си зомби, не си като... Ама кучето къде е? О, шит, вълци! Това го помня. О, месо. Не. Първо го убих. Би трябва. След малко ще го взема. О! Бе, ще умасна.
Къде бе гладен ли съм? О, много ясно. Мама! Тук има чадър, бе. Здравей. О, чист. Какъв скил, бе? О, не! Аз съм мога да отворя. Виж крас. Как го пропуснах? Ай, тук е. Мама, че бързо! Май не бие, бе, моя! Ко? О, шит! Аз съм махам тук. Да, куче го няма. Чакай да го намеря да си тръгвам. Не знам. В момента се повърна. Надявам се, ви хареса тази игра. Имам 5 булчета. Да! Между другото, хора, изчакайте. И в момента влизаме и да. Игнорирайте просто. Се чуват стъпки. А тук какво мога да крафтвам? Мотор. 4. 20 хиляди. Бама. Добре, но в тази игра може да се почиста. Ама това радио какво го правя? Там видях нещо. Нека да се оставим нещата тук просто. Това ли е макса, бе? О, мамо. Чай, бе, ко правя? Аз имам 6 дърва. Мале, аз опъня. Яш. Всичко. Добре.
Тук вече се направихме такова. Сега ето, виждате ли като прозорец? Ще го щупа. Игнорираме трупа в къщата ми. И тук да не е така. Нямам дърва, лошо. Нека да видим дали тук имам. Не. Ужас. Добре, трябва ни дърво. Благодаря. Моля ви, хора, игнорирайте звуците, просто се чувам. Не, що сега стана, бе? Така, готово. Чай, мога да слава на земята. Нямам нещо. А мога да води къде е кучето. Май е в гората! Май кучето е в гората, той е явен със самолета. Обаче един череп и не ми харесва. И той е един череп. Ужас. Пак добавя да си остава айтемите. Да знаете, че ям в момента. Малко. Ти трябва да ме тапиш. Мазо го много. Че ми изкара ангелите. О, не, това ще бъде трудно. Мама! Умирай! Нека го отваряме и да видим какво имам. Тук изкара голям късмет. Че ми изкара ангелите. Махай се, тук е тъпелен. Елен. Вълк. Добре. Няма много енергия. Хора, между другото, тук може да видите. Тук мога да ида. Или няма много.
Добре, гледаме нещо. Хора, пусна са реклама. Спирам му звука, защото просто... Айде, кога ще мога да скимна от това по нещо? Така. I hate my life. I hate this game. Ма! И добре, хора, това ще бъде от мен. Утре ще видя дали ще мога да кача или част трета на котката, или на тази игра, частта втора, за втори. И тогава ще видим къде отишъл кучето и дали ще можем да направим нещо с нашето куче. Така че, това беше от мен и чао-чао.